Здравейте хора, аз съм BG Monster и днес ще продължаваме Survival, който миналия път играхме. Мистер Крипър. Още не е видео, но зомбито май не видео. Аз съм си оставил всички неща чиста. Си взема само един меч, колкото да се защитавам. Да не се взема крапничествен палък. Ето Мистер Крипър. Сигурно ще отидем на тези там острови, не е сигурно. Така, а не. Там това, което видях, не ми харесва. Поне да после ползвам на Крипъра. Да не знам, това тръгвам. Точно. Там този Крипър ме плаши много. Сега може би ще отида в... да почвам да копая надолу, защото не мисля, че добра идея да се бия отвънка. Някъде ще го направя където... ето къде ще почва. Ще копая само долу с идеята да стигна адка до камък. Или до айрон, до въглища. Не съм сигурен дали ако копая само надолу, дали ще падна в водата, защото имаш голям шанс да се удавя. Да, не съм взел въглища, което ми харесва. Трябват ми въглища. Ще напазим каменни материали. Кошка. Но този Крипър ме плаши малко до моята къща. Сега след малко ще го убия, може би. Така меча и това. Защото имам дърво в честа. Виж, да си направя каменни материали. Една кика, един меч и една орада. Мисля да оставя тези букуци, които не ми трябват, но тези блокчета може би ще ми потрябват. А сега да сега малко саплинги. Малко вероятно са близо да прасат нови дървета. Сложа едно тук и едно тук. Тук! Първи умряхме. И бързо да бягам. Ще ми дадат два паяка. Не са много очаровани от нас. Ето сега са много очаровани. Така че...
пак някакъв крипър да дойде да храни до мене. Трябва да затворим. Така че чух някои приятели, които няма да ме заобичат много. Това съм видях, че това. На страната ще събира дърво малко, за да може да се направим лодка и да ходим по другите острови. Защото не мисля да се застоявам много на този. Мисля да набавя ресурси и да почна да се скитам из морето, докато не намеря един голям и обширен остров. Си нося и легло. Как и тъпя гравия. Тук ако има пещера, ще ми е много от полза. Добре, стана ден. Да се враточа. Мисля сега да отида да набавя храна. И пак ме уби крипър. Ето ми ги там нещата. Крипърци са нещо много ужасно. Нерващо монстърче. Иди си, крава. Крава. Добре, бъдеш. Ето и сега ще събера бая дърво. Защото тръгваме на експедиция в морето да намерим нови острови. Ще взема всичко честа. Ще изпика храна. Сам докато ми намеря остров. Все още нямам легло. Надявах се да не умирам в този епизод. Но се случи, че умрях два пъти. Не от какво от крипър. Ще си вземем най-важните неща. Поради причината, че нямам... Не са ми нужни чак толкова неща за сега. Тези саплинги. И
Сега ще взема да изпека храната. С това дърво и ще работя малко тъй колкото да изпека храната. Защото със сигурност може би ще се изморя, докато съм тръгнал да ходя по островите. Малко ще приключвам клипа. Може би след като се изпече и тази храна, ще приключвам клипа и в другия епизод ще почнем да търсим острови. Хора, мисля като убия тази кошка и да взема онази ябълка, да приключвам клипа. Моля, абонирайте се за мене, харесайте клипа и чао!